Твоя ден продължава. Икономистът Георги Ангелов от Отворено общество е тук при мен. Здравейте, господин Ангелов. Здравейте. Поканихме ви, за да коментираме последните данни на националната статистика по отношение на инфлацията. Разбира се, фокуса е толкова голям, именно поради пътя, който сме поели към еврозоната и плана 1 януари 2025 година, еврото да стане наша национална валута. Все повече обаче скептицизъм чуваме по темата, тъй като други ваши колеги са споделили в ефира ни. Последно и Симеон Дянков също беше тук. Си изключително категорично каза, че няма кой знае какви шансове да покрием критерия за инфлацията. Какво обаче ни показват данните на националната статистика? На къде вървим? Говори се за спад на инфлацията в началото на 24-та. Достатъчен ли е обаче той? 0,5% доколкото прочетох е месечната инфлация за месец януари 24-та. Да, инфлацията намалява с умерени темпове, бих казал. Проблемът е, че все още има някои пера, така да кажем, на инфлацията, които продължават да растат солидно нагоре. И това е основно... Да ги споменем, да. Основно цената на водата се вдигна, знаете, от 1 януари в повечето области на страната, ВИК услугите. Да, в другата графика, която сме подготвили, казвам го за колегите, за да я заредят. Жилища, вода, електроенергия, газ и други горива, плюс 2,2%. Да, това е цената на водата. Това се вдигна на 1 януари и вие сте посочили. Храните продължават да поскъпват, въпреки че миналата седмица имахме протести на земеделските производители, където продукцията става все по-евтина. Но цените на дребно, на храните растат. Това нали, получава се един дисбаланс. Все повече падат цените на едро, а на дребно това не се отразява. И то точно при храните. При другите стоки, горе-долу, имаме баланс. Там е основният проблем, който виждаме за момента. Така че цялата инфлация януари, която казахте 0,5%, ето това са двата фактора, които я движат. Всички други стоки горе-долу се балансират. Плюс-минус около нулата. Да, виждаме образование, здравеопазване. В момента на екраните за нашите зрители 0,08% образование, 0,6% за здравеопазване. И имаме още графики, но искам да се върнем отново на цените на водата, електроенергията, хранителните продукти. Как можем да намалим там инфлацията, в точно тези две звена? Там много лесно може да се намали инфлацията, защото знаете, че на европейския пазар цената на природния газ се срина. Но Булгаргаз се прави, че не е забелязва това сриване. Кой може да каже на Булгаргаз ехо, цената падна на световните пазари? Комисията за енергийно и водно регулиране. Нали? Затова има регулатор точно за този монополен пазар. Оттам разбирате, че в момента цената на парното, която плащаме, е двойно по-висока, отколкото би трябвало да бъде при тази цена на газа на европейския пазар. Тоест ето ви две цени, които директно влизат в инфлацията, парното и природния газ. Отделно влизат индиректно през цената на индустрията, която тя плаща за газа. Тоест, буквално с едно решение на КЕВР, веднага може да свалим инфлацията и дори да отидем на дефлация. И това е само един пример. Разбира се, КЗК, продължавам, наистина не сме чули от тези разследвания за цените на храните, нищо за картелите. Не сме чули. Три производства, мисля, че бяха започнали. А знаете, че там, ако се пораздвижи малко и веднага ще стресне участниците на пазара. Тоест, имаме регулатори, които просто в момента очакват дали ще бъдат сменени, дали няма да бъдат сменени. А властта не може ли да подскаже на регулаторите? Подскаже в кавички го казвам. Може ли властта да каже на регулаторите, макар и регулаторите да са орган, в който не би следвало да има никаква политическа намеса, но в случая, в който говорим за нещо, което според експертите и според хората на фона на цените по световните пазари се отбелязва като намаляване, като спад, а пък у нас има повишение на цените, а не може ли властта също да направи някакъв опит за такъв разговор? Ами, по принцип, Булгаргаз е подчинен на енергийното министерство, така че те директно там могат да променят ценовата политика. Защо не се прави тогава според вас? Има ли обяснение на този въпрос?
Ами за мен е отворен въпрос, защо не се прави. Вероятно в някакъв момент ще се направи, защото не може цените, буквално се сринаха с 70% цените за последните няколко седмици на природния газ. А в момента Булгаргаз ни продава цена, която е 40%, 30-40% над пазарната. Тоест, това е един, а по закон има право на 2% марж. Така че, общо заето, те искат да ни продадат този скъп газ, който натрупаха в Чирен преди две години. И вместо да отчитат загуба, тая загуба да я прехвърлят на потребителите. По същия начин топлофикациите. Топлофикациите в момента цената на парното е изчислена над 100 лева на мегават час. А в момента пазарната цена е 48 лева. Тоест ние плащаме двойно по-скъпо в момента. И това е заради грешна прогноза на регулатора, че цената ще остане висока. Тя всъщност падна. Но това не се отразява. С едно решение КЕВР може извънредно да намали цените на парното. Не е нужно да чака да дойде 1 юли, когато ще трябва да ги намали. Но има право при големи изменения на цената на газа да намали извънредно цената на парното. Може да го направи, но защо не го прави, не знам. Еми, това е въпрос към регулатора, към Комисията за енергийно и водно регулиране, вижте, на вниманието на КЕВР. Аз в дългосрочен план съм оптимист, защото така или иначе той е 1 юли и КЕВР ще трябва да намали цените. Но защо не ги направи на 1 януари, разбира защо не го направи се на 1 февруари? Има това да право, това, когато има големи движения. И ето, ако ви покажа графиката, как се движим с изпълнението на критерия за инфлацията. Ето горната част, горната линия червената е България, синята е еврозоната. Вижте, намаляваме разликата между България и еврозоната. Имаше 5% пункта разлика, сега е спаднала до около 3. Постепенно тази година ще стигнем до нивата, които са необходими. Въпросът е, че вероятно няма да стане на време за този доклад, който трябва да излезе през пролета от Европейската централна банка. Юни. Тоест, конвергентния доклад. Да, вероятно началото на юни ще излезе редовния конвергентен доклад. И понеже регулаторите не действат и цените остават по-високи, съответно, може би няма да успеем за този доклад да изпълним критерии. Има шанс, разбира се. Колко още ни остава? Но трябва да се задействат регулаторите. Колко още ни остава? Защото казвате, имаме шанс. Колко още време ни остава, в което да можем да намалим инфлацията и да покрием критерия? До кога трябва да сме готови? Този доклад, който ще излезе началото на юни, ще вземе данни за инфлацията до края на април. Така че имаме февруари, март, април. Два месеца и половина. Да, по-скоро два месеца и половина, точно така. Сега, колко по-малко два време? Два месеца и половина. Ми два месеца и половина, но ако цената на парното падне на половина, цената на природния газ падне на половина, това ще се усети. Ще се усети и в индустрията. Ще бъде ли достатъчно? Колкото по-късно се случи, по-малко вероятно да е достатъчно. Тоест, по-рано трябва да стане. Ако може и с задна дата от 1 януари да се... Можем ли да направим следната връзка, че ако това нещо се случи, колкото и кратък да е периода от време, то все пак ще ни помогне дори в посоката на това да очакваме някакъв компромис, защото вече говорим и за компромис, който да ни бъде направен, за да влезем в еврозоната. Случвало се това спрямо други държави. Хърватия също имаше известен проблем с инфлацията, не беше напълно в критерия. Там се направи такъв компромис, но вероятно още ще трябва да намалим инфлацията си от това положение, за да получим този компромис. При тези нива на инфлацията възможно ли е да има компромис? Не, вижте, компромис, аз не би го нарекал компромис. Ние трябва да свършим нашата работа, да покажем, че правим нещата, които трябва. Включително сме говорили тук и за Българската народна банка, и за кредитния бум. Да, тя предприе действия по свиване на кредитиране. Да, ще трябва да предприеме и тя действия, защото все пак, ако искаме да намалим инфлацията, не може банките да помпат 10 милиарда годишно нови кредити и после да се чудим как няма да падне инфлацията. Така че не трябва да създаваме нови двигатели на инфлацията, а старите, които са от енергийната криза, които вече изчезнаха в Европа, трябва да изчезнат и в България. Не е толкова сложно и в момента, в който ние свършим работата, вече това ще го разберат и нашите партньори. Но наистина голяма част от тази инфлация
А това е от енергийната криза остатък, който продължаваме да плащаме. И то е скъп газ в Чирен на Булгаргаз и на топлофикация и високите цени. Те останаха такива заради енергийната криза. Сега в момента, ако се направи ново ценово решение, те са наполовина. Да. Просто това са реалните разходи. Но въпросът е, че има някаква процедура, която казва, КЕВР казва, ние само веднъж годишно определяме цените. Пак на финала казваме го на вниманието на КЕВР. Защо не се случва това решение на регулатора? И заявили сме заявка, сега ми казва и продуцентът ни Виктория Ангелова, за гостуване на председателя на КЕВР Иван Иванов. Трябва да получим такъв отговор. Каква е логиката в има липсата КЕВР, на това решение? КЕВР, когато има големи промени и нагоре, и надолу в цените да на газа, може извънредно да взима такива решения цената, и да променя цената. Да. Благодаря ви много, господин Ангелов. Изключително интересен анализ. Те първо ще следим как ще премине така нашия поход към еврозоната. Какво ще видим по пътя? Дали ще срещнем компромис? Дали ще успеем да вложим още мерки за намаляване на инфлацията? И дали изобщо ще получим позитивен конвергентен доклад юни месец? Сега новините, уважаеми